Автоинструкторите в Стара Загора подкрепят идеята писменият изпит на кандидатите за шофьори да се провежда от избрана чрез конкурс лицензирана фирма, а служителите на Държавната автомобилна инспекция да имат само контролни функции чрез видеонаблюдение на изпита. Това според тях е отдавна работещ модел в европейските държави. Това е пътя, защото така показват добрите европейски практики. Знам, че в Западна Европа така. Германия, мисля, че и в Италия, в Франция, но за Германия съм сигурен. До преди няколко години изпитите по теория и практика на кандидатите за шофьорска книжка се провеждаха от служители на КАТ Пътна полиция. Нашето становище е независимо кой ще провежда тези изпити. Трябва да има много така сериозен контрол от страна на държавни институции, за да може тези водачи, като излязат на улицата, после да не застрашават собствения си живот и живота и здравето на околните. Провеждането на видеонаблюдение по време на решаването на листовки от кандидат-шофьорите ще гарантира обективността на изпита, убедени са инструктори. Камерата не толкова, че респектира, а създава обективност. Щом като кабинет са оборудвани с монитори, изпита теоретични е без значение къде се провежда. Изцяло електронно изпитване за шофьорска книжка пък поискаха преди месец от Българската асоциация на учебните центрове по автомобилизъм по време на общото си събрание в Стара Загора.